Помните ли ме? Опа! Чакайте малко сега. Добре, започваме. Аз сега бях на креатив, за да мога да се пазя. Но да пазиш. О, боже мой! Боже мой! Как е? Какво има вътре в този чест? Ох, не мога. Но сетих как да го направя. Ето, трябва ми два. Трябва ми две. Опа. Да имам... О, божки! Невероятно. Кача малко нагоре да подижам. Връщаме се пак във водата и вземаме нещата. О, боже мой! Божки! Диаманти, глупости, направо. Бягай! Лошо, че са вътре. Емо си ги. На тем се ничего. О, олеле мале. Добре излизам на суща. Олеле мале, бошки. Това как е станало? Хо! Не ме интересува, но сега съм много силен. Няма си хабен меча. О, защо ли си направих дървен меч? А, да. Не в честа. То също ще няма го ползвам. Така. На. Айде, разкарай се. Аре, ти кома глежа, бе. Ей, то ще взема и той. Ендер чест ще го сложа. Са така грозно. Ай, макал, страхотно. То аз имам. Хоп, само да някой да не ме обери. О, леле, мале, ще ги направих тук ветряна кирката. Ще трябва да сега поизхабя малко, защото и ги сложих на правилното място. Мале колко обсидиан ми даде. Да му бе с оръжията. Ужасно. Хора, много съм разстроен за дето оръжията. Удари ми само обсидиан. Не го е срам. Но поне мога да си направя портала към Ада. Ама що ми да го правя? Айде махай се овца такава. Как мога да се направя чиста? О, бошки! Хора, ще се видим другия път, защото се съм много разстроен.